Mangal влиза в заведение 300. Брат ми, не ми говори да го смея, че ще стигна с него и камък и ще падна с земята. Ще камък, ей. Брат ми! Къпи? Друго махнито отпред, махнито за му. Оле, ще умреш! Ей, брат, идва! Не, там го пази, какво паля. Така че ще го спа. Влизаш в кадър! Любо копеле мазно, мазите оттам. Защо колко ми съвет се отправи ма това тук не е писария! Бърка, това да е къща! Дами и господа, това е патката на един човек. Let's see. Ето, там това дето стърчи. Е моя пишката. Ето му главичката. Чакай. Не бе, тъпана, къде изгути? Ходи от вземи са. Е, спин си хладничко. Хайде, чао!